тя се казва Гатанка и да разберем за кого ли се говори в нея. Първа песен. Песничката Гатанка. Слушайте хубаво думичките. Запитай си са теслички, острички и бели, рукомастивички сладки, моркови и зелен. Круг, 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 моркови и зелен. Круг, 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 моркови и зелен. Штръкалите две ушенца често ме издават, ала бързите краченца лесно ме спасяват. Штрък, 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 лесно ме спасяват. Штрък, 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 лесно ме спасяват. Докато съм още малко, весело играя. Ха да видим как се казвам, кой ще ме познае. Кой съм аз? Кой съм аз? Кой ще ме познае? Кой си аз? Кой си ти? Кой ще ме познае? Вие разбрахте ли за кого се пее песничка? За кой е? За Зайко? И как разбра, че е Зайко? Зайко ви е дошъл на гости от много далеко, чак тук при вас. Искате ли да го видите по-отдалече? Вижте колко е хубаво. Нали? Ма Зайко иска нещо да ви каже. Здравейте, дечица! Аз съм Сайко и съм дошъл при вас. Нося ви една турбичка, само че е тук остана. Взима. Тя е моята вълшебна турбичка. Вътре има Зеленчуци. Да, има зеленчуци. И аз сега да видим какви зеленчуци. Ще бръкнеш ли вътре? Да видим. Какво е това? Морков. Някой знае ли какво? Картоф. Картофче. Точно така. А сега ти. Ще бръкнем. На Зайка вълшебната турбичка. Какво е това? Морков. Морков! Браво на вас! Познавате ги. А ти? Какво е това? Ами... Зелен боб. Боб. Зелен боб. Браво! Но Зайко има още. Да видим си какво ще си в вълшебната турбичка на Зайко. Какво има? Лук. Бук. Лук? Точно така. Обаче Зайко има още вътре. Ще бъдем ли тук? Какво е? Някой знае ли? Чесън. Точно така. И остана още. И аз сега ти на Зайко във вълшебната турбичка. В неговите зеленчуци. Бъркай, бъркай, бъркай! Картоф. Още един картоф! Браво на тебе! И Зайко пак иска да ви каже нещо. Казваме го на ушенцето. Дечица, вие знаете ли някоя песничка за зеленчуците? Да, аз знам. Така ли? Зеленчуци, кой да гледа? Чудесно! Сега всички заедно. Не знам този аранжимент. Зайчо ще го слуша. Зеленчуци,
зайчуци, който не яде, той голям не ще да порасте, ни ще има розови страни, всеки ще го победи. Морковчето вика, хайде тук, ряпата крещи пичано пук, лелка, зелка, пъргала се смей, а домата в червене. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте, ни ще има розови страни, всеки ще го победи. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте, ни ще има розови страни, всеки ще го победи. Все да издишваме през устата. Можеш ли да с ръчичките? С двете ръце. С двете ръчички. Тук зайчо да... Боре, я обиколите сега малко. Я сега да обиколим. Ама айде ти, че Зайко ще се разсърди иначе. Искаш ли? Разходка в гората. Видиш ли какъв чист въздух има? Трябваше да отворим. Вижте, има и листенца. Искаш ли да се съберем всички листенца? Те много хубави са. Много са хубави. Зайко ми каза да се вземете всички по едно листенце в ръчичката и да го държите много добре. Сега ще мине на всички да ги помириси. Държите ли здраво в ръчичката? Айде сега да седнем на столчетата и Зайко. Зайчето. Бързо голямото кръгче около зайчето. Бързо. Хващаме се за ръчички, момичета. Спи, сиво зайче, спи, кротко спи. Спи, сиво зайче, спи, кротко спи. Болно ли си, я кажи, или нещо те боли? Болно ли си, я кажи, или нещо те боли? Помогнете му да стане. Слагай ушичките. Подскочи, подскочи,